Министерството на външните работи на Руската федерация покани на среща всички посланници на държави, акредитирани в Русия. Срещата е насрочена за днес, а поводът бе делото за отравянето на бившия полковник от главното разузнавателно управление Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия. Това съобщи ТАСС с позоваване на официалният говорител на Руското външно министерство Мария Захарова. Захарова заяви, основната тема на срещата бе ситуацията около заявленията на Великобритания за използване на отровни вещества на територията й. В рамките на срещата представители на Руското външно министерство ще се опитат да предадат на чуждестранните си колеги гледната точка на руската страна по дадената тема. Припомняме, че на 12 март британският премиер Тереза Мей заяви, че има голяма вероятност за участието на Русия в случилото се в Солсбъри. От своя страна Москва неведнъж е отричала участие в инцидента с Скрипал, като е подчертавала, че обвиненията, направени от Лондон и други европейски столици, са безпочвени.